Здравейте, в този клип ще покажа колекцията си от кукли. Ето е нея. Не е много голяма, ама... Къде? Така, започвам с ето тези кукли. Тук са повечето барбита. Само това е кукла от Ever After High. Това е Снежанка, това е пак кукла от Ever After High. На втория ред, на третия ред най-долу ще мине по-късно. Това е кукла от филмът на Барби, а това са още барбита. Ето и тук барбита, това е Деланси, не Барби. Това е принцеса Сиси. Ето я. Тя беше от Гърци, затова тук пише евро. Това е Барелин от филмът на Барби, един филм на Барби. Ето още Барби. Имам една Ана и още две. Още една Ана и Елза. Тези Елза и Ана са от Америка. Така, тази кукла е кукла Сиси. Не беше Сиси. Но от марката на Симба. Така, това е Ариел, а там са малко мъже. Аз имам само 4 мъже. Това е... Не знам как се казва, но знам, че е от Wings, тъй като аз не гледам Wings и затова не знам как се казва. Това е Ракел, Самър, Блеер и още барбита. Така, отивам по-долу, където не са толкова оригинални. Така, тази кукла е на Симба. Тази си е Барби, но не е много хубава. Много е стара. Вече съм я белила, даже и червилото, то само са бели. Тази кукла е от Симба, а тази е специална. Шита ето така, ми подариха. Тя е не колекционерски, ама... А това са кукли от Симба, ето тук.